трябва ли да си поставяме цели за годината? Със сигурност не е задължително и това, че ще го направим, не значи, че живеем по-добре, отколкото ако не го направим. И със сигурност има хора, които живеят добре и без да го правят. Но аз съм от хората, които избират да го направят. И най-вече защото после мога да се направя годишна равносметка и ще имам посока, която да действам. Ако и ти си такъв човек, най-вероятно за това си цъкнал на това видео. Здравей и добре дошъл в Креативен живот. Подкастът на хората, които действат. Аз съм Христо и ми е много приятно да се видим и да се чуем за първ път тази година. Чиста нова година на всеки, който слуша. В този подкаст, както стана ясно, ще говорим за годишна равносметка и поставяне на цели. Този епизод ще е много кратък, около 30 минути, даже по-малко, и ще засегнем две неща. По-важното, което е правене на равносметка, в него ще дам два метода един мой един не мой. И след това моят метод да си поставям цели, който не казвам, че е много добър, просто е, е мой. И ще пофиосоства малко за поставянето на цели. Също мога да дам една-две препратки към някоя книга, която е към една книга, която е тук на маста, казва се Човекът в търсене на смисъл на Виктор Франкъл. Препрочетох я сега по празниците и се почувствах много добре от това факт. Преди 5-6 години бях чел, може би, 2017, 18, 19, нещо такова не знам. Um, и да, даря ми доста смисъл, ще кажа някои неща от нея. Та То, това ще е подкаста, straight forward, както се казва. Няма да ви губя от времето, но искам да ви благодаря, че сте тука. Това трябваше да е последния епизод на 2.23. И аз го бях записал, но реших да го презапиша хора. Това ми се случва, може би, за втори път да презапиша епизод. Um, много често не съм доволен от нещата, защото то никога не е перфектно и няма да е как, точно както искаш да стане. Както знаеш, че можеш, може би. А, но, но защото не бях много разсеян и недоспал и не записах добре втората част на подкаста, тъй като изгубих концентрация, затова го записвам пак. Само исках да ви кажа за тези, които очакваха да го видят преди края на годината. Приятели, повярвайте ми, ще се струва. Та, да... И е много странно, честно ви казвам, човек да записва соло епизод. Правил съм три такива и понеже минава много голям период от време, през който ги записвам, а нали, трудно е човек да, да свикне, с или без камера няма значение. Но това няма значение, аз как се чувствам. Единственото, което е важно, е да ви дам стойност тук. Ще започна с това, защо е по-важно човек да си направи а, равносметка, според мен. Okay? Когато си поставяме цели, ние много често не го правим по добър начин и изхождаме от това, какво искаме. Светът като цяло е станал един такъв леко нартистичен вече и всеки се фокусира, гравитира около себе си. А, и аз също го правя понякога и съм го правил преди повече. И само е какво искаме. Обаче това няма ли нищо лошо да си поставяме за цел нещата, които искаме да постигнем, нали? не затова ги поставяме като цели. Но, когато поставяме неща, които искаме, не е винаги е това, от което имаме нужда, не винаги е това, което вътрешно наистина искаме, а е нещо, което обществото ни кара да мислим, че искаме, нещо, от което другите очакват от нас, нещо, за което завиждаме на някой, нещо, което си мислим, че е хубаво да имаме и трябва да стане, за да може хикс. Често сме потикнати от страхове, от его и от натиска на околните. И затова равносметката е тази, която ни дава поглед над нещата, това дето сме го искали преди година, например, получили сме го, не сме ли, защо и как, защо и как, е много важно. И това може да ни даде някакъв личен отговор. Този подкаст не е терапия. Аз не съм психолог, <съща> не съм и философ, макар че философствам. Но обичам да търся тези неща за себе си. И го правя сега на видео, защото може да помогне на някой друг. Може да помогне на теб. Те започна сега вече наистина съществената първа част, равносметка, с един метод, който е на Тим Ферис, който служа подкаста. Често знае, че аз съм му голям фен. Напоследък, по-малко се ангажирам в съдържанието му, но все пак. Тим Ферис обича да прави Past Year Review, както е на английски, миналогодишно ревю, те я знам а, което се стои в следното нещо. Много е просто, отнема около 30 минути. Аз го набраех и сега ще ви кажа какво, как се прави. А, да, преди да ви кажа как се прави. Само преди да ви кажа как се, как се прави, тук съм си отворил лаптопа за тия, които гледат, защото съм си нахвърлил някакви пищовчета, бе не, защото си цъкам и не ви обръщам внимание. Но преди да ви кажа как се прави, искам само отново да ви благодаря, за това, че сте тук и сте, на тези най-вече, които са ангажирали миналата година. И да ви споделя за равносметката на подкаста. Равносметката на подкаста е следната. За миналата година съм направил 26 епизода, което не беше цел. Целта беше 30, 32, 36 епизода. По 3 епизода на месец. Ние постигнах. Но това не значи, че погледнато по този начин, съм се провалил. Това не е лоша цел, защото е измерима. Първо. И второ, цел, която зависи от мен, а не от пост-мажорни мъж, обстоятелства, или от а, трети лица, или от а, алгоритми. Нали? Не е 100 000 гледания. Което на всичкото отгоре е Иваните метрика, което значи, че нещо, което е свързано с суета и нещо, което нямаш контрол над него и така нататък. Не е лоша цел. Не е постигната, но равносметката е, че този подкаст, тази миналата 2023 -та година, е най-слушания подкаст за 113 човека на този свят. За 393 човека този подкаст е в топ 5 подкасти. 90% от хората, които са, са, открили подка, са слушали подкаста, са го открили миналата година. И също така през 2023 -та година а, има този подкаст 250% повече слушатели от 2022 година. Може би, защото съм направил и с 90% повече съдържание. А, но това е страхотно. Подкастът е малък, така да се каже, на фона на пазара на подкаст или да я знам на фон, Но това няма никакво значение, защото мен просто ме кефи да го правя. Но все пак, това, че се е случило и че има хора, които слушат и, и са се променили нещата, е, е страхотно и аз просто искам да изразя своята благодарност на хората, които го правят. Тези цифри са от Spotify. Това е само за Spotify. Не е за YouTube и другите платформи. Така че супер и дом благодаря на хората, които слушат. И сега се връщам обратно на метода, а после тия неща, да ги зачеркнах малко за целите, ще се върнем на тях, че времето напредва. Аз съм малко притеснен не искам да ви отнема много време. Past Year ревюто на Тим Ферис. Следното нещо. За целта, за да го направим това Past Year ревю, трябваме календар. И не просто да имаме календар, а в този календар да сме си вписвали какво правим. Какви срещи сме имали, какви ангажименти сме имали, къде сме били, с кого сме били. За да може да направим ревю. Окей. Okay. Ако го нямаме това, пак може да си направим ревю, Просто трябва да си напрегнем много паметта и да се порови малко. Със сигурност има някакъв тракшен, ня някакви данни, има някакви доказателства, къде сме били, какво сме правили. На мен не се получи, защото а, си вкарвам всичко, което ме е свързано с а, работа и с ангажименти на 100% в календар. Тъй като все пак аз работя за себе си, движа мой бизнес и ако не си го правя, а, това нещо съм загубен. Преди като не работих за себе, си бях на. Uh, работа също си имах работен календар и си ги включвах нещата. Искам да кажа, нали, че това е важно. Аз знам, че всичките хора, които слушат тук, са най-различни. Обеден съм, че средният статистически човек е по-подреден от мен. Може би, не знам. Uh, но това е много важно. Личните неща не всички ги включвам в календара, защото не обичам, но, но няма как. Uh, човек, ако иска да му се случват нещата, трябва да си ги записва. Та, аз си го направих и ми беше полезно трябва да имате календар, в който сте написал нещата. Какво се случва с този календар? Изваждаме си календара от миналата година, отваряме се седмица по седмица, гледаме си какво сме правили, вадим един лист бял, разделяме листа на две колонки. Едната колонка я кръщаваме позитивно, другата негативно. Седмица по седмица всяка интеракция, всяко по-голямо нещо, избираме в коя от двете колонки да отиде. Примерно, имал съм среща с един си кой е клиент, много добра работа свършихме, беше продуктивно и като цяло цялата работа през годината с този клиент беше позитивна за вътрешното ми усещане, за финансова, с финансови облаги, за развитието на, на компанията. Whatever. Позитивно. Ам, ходил съм на, на, някакво пътуване с приятели. А там станаха еди си неща. Не се чувствах добре, защото еди какво си. Прео негативно. Въпреки, че в повече случаи са обратно нещата, но няма значение. Всяка интеракция, позитивно или негативно. След като приключим с цялата година, преглеждаме двете колонки и избираме топ 20% позитивни и негативни неща. Окей? Okay. От позитивните избираме топ-20 позитивни, от негативните топ-20 негативни. И тук идва ключовото нещо. Тия топ-20 неща са нещата и хората, които са накарали да се чувстваме най-добре. В крайна сметка, животът е свързан с това как ние го усещаме и се чувстваме. И особено с напредване на годините, ние не искаме да си губим времето. Най-ценният ресурс е време. Ние не искаме да го губим този ресурс. Искаме да го ползваме добре и да се чувстваме добре. Затова тези 20% са нашите позитивни лидери, така да го кажа. Звуча като някое много лабаво интернет гур. Нашите позитивни лидери е много важно, хора, съм сериозно тук, да си ги сложим в календара за следващата година. Директно. Пътуването до Гърция ти е харесал толкова много, че направо ти е променил а, усещането за живот, шедилва е за следващата година, че трябва да ходиш там. Или да ходиш на море, или на, на почивка. Нещо да... Където има слънце и пясък. Нещо такова. А, да се виждаш със си, кой човек ти е било едно от най-приятните неща, слагай в календара някъде за следващата година да си сетнеш някакви виждания с него. Защото дори да не си много заед, Uh, календара почва да се пълни, ангажиментите идват и дори да не идват ангажименти, някакви неща се случват и ти си вървиш и хубавите неща ще забравиш да ги сложиш тази година. Окей? Okay? Нистина uh, и, и е важно да ги впишем нещата. Може да не е uh, на 15 февруари в 7 часа ще се вида си ван. Може да е втората седмица на май ще планираме да ходим на почивка с приятелката ми. Може да е... Uh, до края на март, докато е, е хубаво времето, ще отида пак да карам ски с а, Митко и Пенчо, защото беше супер. Може да е миналата година, 3 месеца работих с една компания, беше най-добрия експириенс за бизнеса, трябва пак да работя с тях. Окей, Ок. много обстоятелствен станах, ясна е работата. Също трябва да направим с 20% негативни лидери, антилидери. Няма как да ги шедилним в календара, но трябва на много видно място да се напишем някъде. Този човек ми изцежда енергията вече е втора година. Не мога да направя нищо повече да му помогна. По-добре е да спра да се виждам с него. Или мога ли да направя нещо да му помогна, ама като цяло, ако не може, махаш го от календара. С този клиент не вършим добра работа, махаме го. Това занимание, примерно ходенето на кънки, Абе вече явно не е за мен, не ми доставя удоволствие. Махаме ги тези неща. И така, това е най-важното нещо, да почнем да ги а, блокираме. Така както сме. Щедио на тези, които ще а, са позитивните, така да махнем и негативните. И това е едно много нежно, а, много нежно, много важно нещо, което може да ни определи следващата година. И то произлиза от ревюто на предната година. А, в допълнение на това ревю, нещото, което аз открих, ще го кръстим метода на Батицо, е, а, че, както ви казах и в началото на епизода, м шедилването на, на, на цели, поставянето на цели и, и неща, които искаме да постигнем, е по-ценно за да направим ревю. За да направим метода на Батицо, трябва да се намерим къде сме си записвали нещата, които прави. Сме, сме си поставили като цели миналата година. И да ги разгледаме. Сатим Ферис дава две колонки, обаче аз давам четири. Може и три. Първата колонка е изключително важна. Може да не е колонка, може да е страница, може да е редица, може да е всичко. Даже при мен беше нещо като квадратче. Сегмент. Първия сегмент се нарича какво влача и какво не направих. Какво влача? Какво е това нещо, дето от години обясняваш, че искаш да го направиш, но ти не го правиш? Силност имам подозрение, че ако си човек, който е амбициозен и харесва да прави много неща и се развива и е активен, то ти имаш такива неща, така че постави си в тази колонка тия е работи. За мен едно такова нещо е да хода на плуване, да се науча да плувам. Влача го от не знам колко години. По едно време ходих на малко на един басейн, миналото лято там малко поплувах, но истината е, че имам травма от детството, почти отдаване. И от тогава ме е страх от дълбока вода, изпитвам страх. А всяка година си казвам, че го направя, се науча. Сега може просто да не искам и да не е за мен. Но това е лайф скил, който всеки трябва да има. И това е страх за преодоляване. И аз бягам от страха си. И се задавах въпроса защо. След като всяко нещо, което впишем в тази колонка, трябва да се дадем въпроса защо го влача това нещо. Първо, се викам, нямам. Намирам много често оправдания. Няма време, няма сега пари за това, приното да някой много хубав, скъп учител да намеря, бла-бла-бла. Истината е, че време има за всичко, което ни е важно и пари за тренировки със сигурност ще се намерят. А, дори да да ги няма толкова, нали. Въпреки, че давам за други работи и други тренировки и така нататък. Така, че това е пълен абсурд. Толкова е смешно оправдание, че не е истина. Страх ме е малко по-добре. Не ме кефи, е тъпо. Защото не го може, те е страх. Но това, което разбрах аз, че не ме е страх толкова дълбокото. Страх ме е, че ще се проваля и няма да успея да го направя. И после още повече ме е срам от този страх. А, сега ми е тъпо, че го... не се чувствам добре, че го казвам, но нарочно го казвам публично, защото това е един метод когато човек се постави цел, да се постави отговорен пред някого, освен себе си. Затова го казвам. И другото е, за да покажа някаква моя слабост публично. Не е нужно човек да ги прави тия неща. По едно време, то вече е много модерно всички да показват слабости, особено ако са геове и така нататък, или каквито и да са. Но ето, аз не го правя много често. И може би, не знам, открит съм доста, но. Казвам го, за да се призная. Да, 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 се покажа такъв, какъвто съм със страха си и да се поставя отговорен пред който и да слуша и всичките хора, които редовно ме слушат, които ценя много дълбоко. Макар, че не, не знам всички кои са. И така, на категорията. Това, на, да го направим, може да ни отговори на въпроси. Ето, аз като се замислих, ми даде този отговор. Това е безценно. Безценно нещо за индивида. В тази категория може да сложим и други неща. Следващата категория е какво почти съм направил. Почнал съм го, ама не съм го завършил. Има нещо, нали? Да видим. Може да е било много огромна, много висока цел, много трудно постижима, много обемна. И търсим отговорите, нали, какво почти сме направили, защо. Няма да дам тук пример. С себе си че. Не говоря само за себе си. Другото е, какво постигнах от целите си и го бях планувал да го направя това нещо. А, това е страхотно. Да постигнеш нещо, което си планувал, е много удовлетворящо. Много често постигаме неща и забравяме да си кажем, бе, браво, бе, ти го планува това нещо и го постигна. Квото и да е да си намериш студио, примерно. И това беше по-миналата година. Това е невероятно нещо. Аз вече тук мисля, че ми е тясно или че не е хубаво или латеор, пък толкова много исках да гледам това студио. И всяка категория става малко по-положителна, забележете. Докато стигнем до последната категория, какво... която е най-хубавата, ама най-уникалната категория, която показва магията на живота и това да действаш и да... ако си избрал да водиш живот на, на действие, на творчество, защото всякакви различни видове живот има. Последната категория е какво направих, но не го бях плановал. Ето, за мен, например, това е... Бях лектор на Digital for Plovdiv, която е голяма конференция за дигитален маркетинг в Пловдив. Не го бях плановал. Има хора, които казват, тази година трябва да се представя, да отида на една-две конференции, бла-бла-бла. За мен не е било цел, но беше невероятно изживяване. Много ми хареса. Много се постарах, много се бях притеснил. Много се вълнувах, че ще бъда там. Бях там, имаше там едни знам, може би стотина човека в залата. И то хубавото беше, те идваха, докато аз говорят, тя се пълнеше. Получих хубав фидбек, постарах се да дам стойност. Беше много интересно нещо. Не го бях пълнувал. Благодарен съм на организаторите. Направих и конференция в, а, онлайн в Софтуни, семинар. Uh, и така нататък. Други неща, които ме случиха, пък не ги бях плановал. Uh, и тук вече потупването по рамото още по-хубо и осъзнаеш как се случват неща, нали? чрез живота е хубав. <laughs> и това са четирите категории. Какво влача, какво не направих или почти направих, какво направих и бях плановал, какво направих, ама не го бях плановал. И тук може да изплува вече разликата между какво искам и от какво имам нужда, къде идва егото, къде идва аз. А, със сигурност, ако направите с терапевта си, ще е още по-полезно. Ай, не знам. Аз още нямам мой, но това е нещо, което искам също да направя тази година. А, и това са четирите неща. Малко повече време отделих. И за два последната една трета ще отидам на поставянето на цели, което трябва да дойде задължително, според мен, след като си направим ревюто за от миналата година, защото че изплуват работи, които са останали, които не са. Сега, защо аз си поставям цели, както ви казах? Защо мисля, че е хубаво да си поставяме цели? В книгата си човекът търси на смисъл, а и не само той, Виктор Франка, опосочва, че това да очакваме нещо е едно от ключовите неща, които определя а, щастието на човека. Тоест, ние ако си поставим някаква цел, крайна задача, нещо, което да се случва, например, искаме да си купим къща, нали? Разбира се, ние ако си купим тази къща, не значи, че сигурност ще сме щастливи, но ако искаме да купим къща за семейството си, Боже Господи, гарантирам, че всеки, който го направи това, ще изпита щастие, не съм го направил още, но предполагам, че е невероятно. А, това нещо ще ни държи много в дните ни, в живота ни. Ние няма да. Много по-трудно ще се отдадем на екзистенциалния вакуум на лоши депресивни състояния и така нататък. Затова поставянето на цели е важно. Защото когато очакваме нещо, сме щастливи. Да. Както да, повтарям се. Разбира се, в книгата Виктор Франкъл посочва и че. Защото а, Виктор Франкъл е психотерапевт който по време на Втората световна война прекарва известно време няколко години в концлагер, в четири концлагера. И, и тази книга рефлектира преживяването му там, базирано с негови лични наблюдения, а, съждения и а, част от нали, професионалния му труд. Той е създател на логотерапията. А, той казва, че много от лагерниците, т.е. хората, които са били в лагер, Държава ги е мисълта, че по коледа ще изляза да видят близките си, но когато това не е станало, те просто се предават и умират. Така че, тия неща имат остриета. Разбира се, прочетете книгата, ще видите, че и това не е лошо, че и в, и в трагедията човек може да търси смисъл, и... и в страданието има, но аз не мога сега да наблегна в този подкаст на това, просто прата препратка за да. Ако има някой, който има нужда да го чуя, ако малко е поизгубил смисъла, ние постоянно го търсим и го губим. Тази книга е страхотна. За втори път я е чета и в двата пъти е ми даря хубави неща. Даря ми енергия. Ето аз се усещам зареден с енергия. Не само от кофеина. Може би. Та, за това целите са хубаво нещо. За целите е важно да направим няколко неща. Първо, неща, които да не правим никога, които, когато си поставяме цели. Както ви казах, една от моите цели беше да имам 36 епизода подкаст, които не изпълних. А, но това не ме кара, защото съм зле. А, заради това, че е имал резултат, нали? както обясних. Но ако си поставям за цел да имаме 10 000 слушания, или сваляния, или гледания, това не е добра цел. Това е ужасна цел. Първо, Нямаме никакъв контрол над, над това дали сте ги получим тези 10 хиляди. Второ. Обвързваме го с това да бъдем гледани и, и възприемани от други хора. Това е а, суета, това е търсене на внимание по някакъв начин. Не че внимание да търси внимание, може да бъде хубаво нещо, ако имаш хубаво нещо да кажеш, но лошо е. За, за психиката ни, лошо е да бъдем водени от такова нещо, защото в края на деня това няма да ни докара щастие. Това, че ще ги получим тези 10 000, един което ще докара е да видим, че някой има 100 000 и да искаме 100. Ей, това е истината. Но да направим 10 видеа е супер цел. Тази година целта ми е да направя 10 видеа. Примерно. Ти имаш контрол на това, брат. Кажи си, 10 видеа по 10 минути на тази тема, do it. Направи ли го, направи го. Браво, това е, готово. Целта ти е изпълнена или не е изпълнена. Може да анализираш, но имаш посока. Така че целта трябва да, има, да е ясно дефинирана, да, да е в твоя контрол и да е добре измерима, за да може после да, да анализираш. А, това, е, това, са, това са много важни неща за, за поставянето на цели а, и са грешки, които аз съм допускал преди. Може и да, да, да не е толкова ясно дефинирана според мен целта, но трябва да, да се намерят под измерители. Също така, целта може да бъде а, категоризирана, а, да, да, бъде, да й бъде поставено, като казвам измерители, извинете за въввлението тук е по отеченето, да й бъде поставен срок. Окей, малко не съм се записал всичко точно, импровизирам. Да й бъде поставен срок. До кога трябва тия 10 видеа да ги направя. И. Да зависи от теб, да е лесна за измерване, да й бъде поставен срок. И другото, да не е нереалистична, т.е. някаква невероятна за постигане цел. Например, да си купиш сграда в Дубай. Не, че не мога да направиш тази година, малко ако миналата година доходът да е бил под 100 000, примерно, или под 10 000, а, трудно, някакъв тракшен, не знам. Дай е да сме реалисти. А, но пък ако сложиш цел да, да, си режа ногтите всяк, всяка седмица, това пак е твърде лесно. И това само го правиш, за да отмяташ чеклист, да се чувстваш добре. Това е хитрина, това е чиите, това не е добре. Та, тези неща са много ключови. Много е важно, според мен и това, което аз направих тази година, е целите ни да бъдат базирани на нашите ценности. А, ако не знаем какви са нашите ценности, епизод, епизодът ми с... Чай само да проверя кой номер беше. Пауза. Епизод 57 с Иван Головацки, който е войс коуч, хипнотерапевт и така нататък, даря много добър метод за поставяне на цели. Който е следния. Избираме си, пишем в Google цели, <laughs> избираме си 100 неща, които да са ни цели. От списък с 100, избираме 20, после 10, после 5 или 3, например. Ето, за мен част от, моите а, не цели, бе, ценности. Ценности. Част от моите ценности са свобода, действие, just do it, което може да бъде ценност, и даване, раздаване, създаване на другите. На близките ми, на, на хората, които слушат подкаста. Неща, които създавам и давам. Плюс една цел, която трябва да е посто... ценност, пардон пак, която трябва да е постоянен фундамент, здраве. Физическо, ментално, емоционално, всякакво. Без него ни, няма никакви. Целите за живота ги базирам за живота, за годината ги базирам на тези ценности. Разделям ги на две неща. Лични и бизнес. За първа година. До сега ги пишех заедно. Това пречи. Не защото м -м, търсим някакъв постоянен баланс, нали? живот, работа, баланс. А защото са различни неща, с различна енергия, с различна насоченост. И ако винаги са смесени, то пък и бизнеса няма да порасне никога извън нас и да стане истински бизнес нали? за хората, които работят. Фриленс, имат малка компания или за себе си. Както аз. А, за това тази година бизнеса тотално отделно. Творчество, да, бизнес, не. После ги е категоризирам. те са свързани с физическо, ментално и емоционално състояние. Моите цели. Mind, body, soul. Не ги слагам в, в различни колонки, но са преследвани от това. Също си поставям крайен брой до 7 неща, Колкото може по-малко по-добрено, да кажем до 7. А, много е важно като се поставя една голяма цел, както казах, освен да е измерима да има крайен срок. И а, на, какво беше другото, и да е измерима, да има сроки да зависи от мен. Много е важно, както казах, нали, освен, Нещата да са измерими. Много е важно тези цели. Дори заглавието им да не е ясно дефинирано, пак ще ги повторя нещата да са измерими, да зависят от индивида, да имат някакъв крайен срок за постигането, който очевидно може би ще е година за 2024-та и е хубаво някаква отговорност да, да се носи за тях личната отговорност е най-голямото нещо. Аз отговарям пред себе си. А, но понякога е добре да, отговаря, да, да помолим да отговаряме и пред някой друг. Може да е нашия партньор в живота, може да е някой приятел, семейство или както в моят случай сега, публично да си окачиш. Аз често съм го ползвал този трик, да си споделям неща в Инстаграм, които правя. А, това не трябва да, да, да ни пука как го възприемат другите, защото то често изглежда като парадиране, позиране или каквото и да е, но Поемам отговорност. А и вдъхновявам някой така. Повече отколкото тия, които си мисля, че позираш. И ще дам пример. Например. Да се върнем на тази работа с плуването. А, до сега съм го влачил да, да хода на плуване. Да мога до септември месец да изплувам 500 метра в басейн или в морето. На дълбоко. Това е. Какво значи това? Това значи, че до 2 месеца аз трябва да съм се обадил на треньор и до 3 месеца да съм направил поне 5-6-7 тренировки по плуване. Ето го. Измеримо, дефинирано, срок, отговорност. Деригол. Избираме си други неща, които искаме да правим и го правим. Например, за мен е важно да, да, да имам добро ментално здраве. Това не е нищо дефинирано, даже е супер абстрактно. Нали, това е голямата цел, какво искам. Малко по-различен подход ще ви кажа тук. Какво обаче аз за да имам добро ментално здраве? Първо, наистина трябва да включа някакви неща, които дефинират по-ясно и второ, какво мога да правя на ежедневно ниво, на ежедневно ниво на седмично, на месечно, за да се грижа за това нещо. Да си вода журнал. Да продължа да си вода дневен журнал или поне 3 до 5 пъти в седмицата минимум да пиша журнал. Дневник. Да медитирам. 3 пъти в седмицата. Директно си купих преди малко Headspace, приложение за медитация. Който иска, ще сложа линк в описанието на този подкаст. Да го ползвам за 30 дни безплатно с този линк. Трябва период. Аз не получавам нищо просто. Това е реферал програмата на, на приложението. Okay, Окей, е много интересно. Ето. Да си запиша, а, да почна да ходя на терапия, примерно. А, или на някакви групови а, семинари. Всичко това гарантирано ще подобри по някакъв начин менталното ми здраве. Ако искам да стана, да сваля килограми, от е 5 кила, да сваля до края на май, супер реалистично, аз не искам да я, но супер реалистично. Какво мога да правя? Треньор задължително. Три пъти в седмицата фитнес. Калориен дефицит. Ето, имам цел. Измерена е. Има пред кого да отговарям като е треньор. Знам какво ще правя всеки ден. Ще тренирам, ще имам по-малко. Дерио гол. Всички неща ще те поддържат. Ти дори не те кефат толкова много да имаш смисъл да постигаш целта си. След 6 месеца, с една година, колонките, ревюто, подкаста. Това е. Не е голяма философия. Никаква не е даже. Минах 30-те минути и затова спирам подкаста. Надявам се да ви било по някакъв начин полезно. За финал отново ще кажа. Давам просто личен пример. Боже господи, споделям какво мисля аз, какво правя аз. Направил го просто е така, защото видях, че има интерес и пуснах анкета в Инстаграм и се почувствах отговорен. Никога не ми е за цел да се правя на разбиращ. И затова много ще се радвам, ако вие ми споделите, ако сте изслушали до, до тук този подкаст, ако някой ми сподели някаква методика, а, какво правите, шервайте коментари, споделете епизода и напишете Напиши в коментар в а, YouTube как ти подхождаш към а, равносметка и поставяне на цели. Ако си в YouTube, ако си в Spotify или Apple Podcast, в Spotify има анкета за даване на въпрос-отговор, в първите две седмици някъде ще е активно, напиши там. И в Apple Podcast, ако си просто дай едно ревю на този подкаст, защото там няма такива опции, но има много малко ревюта, така че дай едно ревю. И разбира се, освен да споделиш: прати този подкаст на някой приятел, който мислиш, че му е полезен. И Дай, абонирай се за канала, напиши ревю в Spotify, Apple Podcast, защото това е единствения начин, ако, намира, ако вярваш, че има стоеност в това съдържание, то да почне да стига и до някакви други хора, които ще намерят стоеност в него. Може да стигне до такива, които няма да намерят и да хейтват, но няма проблем за това. А, важното е да стигне до такива, които ще намерят някаква стоеност. Надявам се да съм успял да дам някаква приятна така плеяда от а, смесена от разсъждения пример и практична стойност. И да се видим и да се чуем отново В следващите епизоди. Ще наблегнем на физическо и ментално здраве доста. И на всякакви други неща свързани с нашата креативност, с създаване, раздаване, даване, изграждане на а, авторски а, почерк и на бизнес. Окей? Okay? Тая година ще е много хубава, само да сме живи и здрави и да се пазим, приятели. Дериго, много ми е приятно, че слушате направо, много ми е хубаво, много се радвам. Толкова е яко, че, че живота е жив и че имам възможността, която, ако трябва да съм честен, до голяма степен, сам съм си я изработил, <laughs> да ги правя тия неща. Това е, това е моята истина. В човека търсене на смисъл в книгата. Uh, е много добре разгледано това. Намирането на смисъл може да произхожда от живот, който е ден, който е творчески, който е свързан с създаване. Това е много базово. Нали? Uh, аз съм тук със сигурност тази категория. За сега. Търсенето на смисъл може да е в това да преживяваш живота в смисъла на. да се наслаждаваш на изкуството. А, да, да, да приемаш и да, да виждаш света а, и да си такъв, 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 такъв тип човек. Това е страхотно, това е нещо, което аз, въпреки, че винаги ми се е случвало, винаги съм обичал музика и, и така нататък, и всякакви форми, и фотография, а, пак по някакъв начин отново се уча, нали, така по-приемащ, по-пасивен да бъде а, този аспект. А и третото нещо е, да намериш смисъл вече в това, когато си ограничен по някакъв начин, болест или някакво страдание и в страданието да намериш смисъл. Не, че не ми се е случило да страдам, на всеки се е случило да страда. И ако се замислиш и си минал през нещо, през което много си изстрадал, може да е несподелена любов, може да е загуба на родител, може да е някакъв епизод на насилие дори, някаква тежка болест. Сигурно си научил уроци. И сигурно си, дори да не си искал да ти се си благодарен за неща, които си преживял. Ето и това е варианта. И, и тук може да се намери а, смисъл. Е, малко свободни съждения на автора базиране на книга. Препоръчвам ви тази книга. Мъст. За всеки Виктор Франкъл, Човекът в търсене на смисъл. Ако сте я чели, споделете ми също и вашите наблюдения. Благодаря ви, честа нова година и до скоро. Аз бях Христо, не забравяйте да споделите контента, ако ви е кеф, ако не, ако предкото си искате. Чао, чао!